Господин Загорчич, равенство с отбора на Черно море е заслужено и доволни ли сте от този резултат? Доволно не, али равенството, значи да, заслужено е, разделихме двете полувремена. Просто първото полувреме изиграхме много зле и не ми харесваше, нали? Вече второто полувреме си показахме това, което трябва да го правим постоянно и през двете полувремена успяхме да изравниме, даже имахме възможности да вкараме втория гол, просто не се получише днеска. Гледаме си напред и това е положението. Отново имахте много положения за гол, които пропуснахте. Това ли е слабото място на Славия към този момент и преди мачовете с Ботев за купата? Еми, надявам се, не се почнем да ги използваме. Не може да се получава така постоянно, правиме ги положения и се надявам да в един матч ще се отпуши и ще почнем да си вкараме голове. Доволен ли сте от смените, които направихте? Видя се, че играчите, които влязоха след почивката, раздвижиха играта на Славия. Стигнахте до изравнителен гол. При малко повече късмет можехте и да спечелите матча. Винаги съм доволен. Човек, който влиза от пейката и дигне се нивото на отбора, това е нормално. Значи, това го искам от тия момчета. Просто ние разполагаме с 25 човека. Всичките трябва да играят и нещо хубаво в футбола, нали? Кога хората от пейката влизат и дигнат нивото, това е... съм доволен от това нещо. Колко е полезен опитът на играч като Галин Иванов за младите играчи на Славия? Еми, Галин показваше, показва това на терена, просто с себе раздаването на терена, с головете, с качеството, което си има. Нормално е, нали? Има си лидерски качества и просто тия младите момчета, ако го гледат него, го правят и тия. Вторник ви предстои полуфинал срещу Ботев за Купата на България. Смятате ли, че ще стигнете до добър резултат в Пловдив, който да ви даде добри шансове да елиминирате този съперник и да се класирате за финала? Разбира се, да вярвам в това нещо. Просто не мога да си мислим по друг начин. Съм убеден, нали, ще си изиграем един хубав матч и се надявам да се получи един резултат, който ни позволява да си мислим за нещо повече.